Така, втора част. Да, сега ще седнем тук. Вау! Не, не мога да седна. Та, нека да вземем по-хубавите. Така, ако не сте гледали предишната част, беше доста интересна и доста по-дълга, отколкото аз правя клипове. 15 минути. Не, 14. Но тази може би ще е 10. Може и 9. Не знам. Колкото мога. Та, отидете в предишния ми клип, защото там обяснявам как можем да играем заедно. Да, iPad може да го има в описанието. Казвам само може, защото може да забравя. И ако забравя, ще го напиша в коментарите. Защото ще ме мързи отново да... Абе, наново да пиша всичко. 5 диаманта, както предишния епизод. Дами и господа, имам ли пръчки? Да, дами и господа. И да знаете, в предишния клип направих double kill. Не помня коя минута, коя секунда. Но помня, че направих double kill. Имах диамантен меч и с 3 диаманта. Което ще рече, че съм имал 5. И говорихме за златния и дървения меч по сила. И ще го видите в клипа, защото не би се говори едно и също във всеки един мой клип. И също ще ви съветвам, също ще има линк към канала в Astrologit. В момента играя в Astrologit и се въртя в кръг. В предишния епизод мислях, че ще стане по-интересен, отколкото този. И може би няма да има лайкове. Да, дървения златен меч. Много мога да ви обяснявам за тях, доста знам за тях, но гледайте предишния ми епизод. Ако спечеля тук, в... Имам предвид, ако... Еми, кажи го де. Ако в момента спечеля тук, ще се абонирам един от вас. Ще се абонирам за канала му, който сложи коментар. Има един там. Човек деца ще купи. Юс! Че къси бе! Няма спечеля! Не. Не, какво избрах? Така. Дано сега да дойдат хора и да спръдваш да ища тези админи. И искам да съм там горе. Не знам защо, но сега това джамп ли е? Не. Уау! Добре, тези хора... Няма да дойда тук е... Провалят ли път, трябва да речунвам. Което е гадно. Така, ще спра клипа, докато ни дойдат 3 човека и ще се върна наново. Чао, за сега. Добре хора, нито един човек не се събраха.
Но ще изчакам още малко. Чакам буквално 2 часа. В моето време, което ще рече 5 минути. Та хора казаха, че снимам и дойдоха буквално 3 човека. Не, общо сме 3. След сигурно 20 секунди ще почне играта и до тогава ще спра клипът. Чао! Сега де? Още 10 секунди! Та през 10 секунди... Уау! Не! Нещо не можах да взема. Пак ще е пълен провал. Нещо стана смешно, защото... От кога не съм отварял крафтинг тейбъл? Защото съм супер развит в един мой уорлд и имам много диамантени кърки и не искам да се крафтам все още. Но без това, колко диаманта бях намерил? Един стак... Стак... 41 блока диаманти и 4 диаманта. Толкова съм намерил. Общо. Не искам диамантен бикън, но няма да стане скоро. Може да се оставя ли нещо? Пет ледър. Кой знае какво можеш да се направи? Браво, бе! Много са паднали. Мале! Аз такова нещо не бих оставил. Ха! Пълен провал. Друг път. Мале. Честно, как могат да оставят такова безценно нещо? Годен... Няма разлика, но това е по-хубаво. Та... Нека да направим една... Не! Мале, поне тук има крафтинг тейбъл. Ледър. На какво да ги направя? Да ги подаря на някой играч? Този има златна ябълка. Не! Ще си чупя мишката, е. Ще си чупя мишката. Добре, има ли някой арена? О, те са в игра. Добре, в арена 3 сме. Така. Може би... Може да се играе Survival Games с двама човека. Все пак аз ще чакам малко и ще се върна сега. Та така хора, събрахме се 3 човека. Какво? Друго мога да кажа, че другата част.